секунда само. Ако сме готови, Николай Кимов пред вас след двубой с ССКА Градачи 8, да правите на полза въпроси. Господин Киров, коментара ви след тази загуба 0-2, може би имахте потенциал за нещо повече, най-вече през първото полувреме, това, което демонстрирахте, но отново като че ли головите на умения, на умението пред гола се оказа решаващо. Според мен този добой показа, че сме далечи от потенциала на водещите отбори в момента в България. Няма какво да кривим душата. Далече сме, абсолютно заслужена победа на отбора на ЦСКА 1948. Създадаха доста повече ситуации от нас. Съумяха да реализират две, но именно тези добои са важни за мен, защото показват най-вече за самочувствието, увереността и класата на нашите състезатели. Този добой показва, че пак повтарям, сме доста далече. Къде ще проведете зимната си подготовка? Изцяло в България или ще имате лагери в чужбина? Ми планираме лагер в Турция. Плановете са направени, но сега за нас е по-важно да се умеем да сгубим състав за втория полусезон, който отговаря на стандартите на отбора на Берое на Стара Загора. Липса на всякаква агресия, дори в защита. Как го представяте? Вижте, когато играеш малко с топката, се обезкуражаваш. Така задържаха по-трайно отбора на ЦСКА 1948, комбинираха доста по-бързо от нас. И в такива ситуации е нормално да закъсняваш и оттам вече няма, когато си изостанал, няма как да има агресия, но аз знам от какво има нужда състава на Берое Стара Загора. Надявам се да се умеем с ръководителите да направим точната селекция, за да може да дигнем нивото и класата на състава, защото нито града, нито отбора, нито стандарта, който е поставил в предните години самия отбор, заслужават много повече от това като ниво и качество от това, което притежаваме в момента. Лично според мен изглеждаха уморени. Това беше много странно. Вижте, ние като физика си ги имаме проблемите през целия полусезон. Просто сега дойде по-класен състав, който не речаха в предните два двубоя или три, дойде по-класен състав, който работи по-бързо с топката и веднага се излизат наяве, но това е също нормално, тъй като отбора се е селектирал и съставил в целия процес на първенството, няма как футболистите да са добре в физическо отношение. Гара, изиграли последния си матч с екипа на Берое? Доколкото знам, имаме мисля една оферта за него, но вече зависи от него дали ще я приеме. Но нямам представя, че тук е въпрос на негово лично решение повече. Но нямаме много оферти, да кажем, че има и той голям избор. Затова, че за сега няма нищо конкретно. Играта, като той се едно не е вече в Берое. Вие видяхте ли го това? Той за това беше изваден. Но имаше здравословен проблем. На полувремето се наложи да взима медикаменти. И ми беше ясно, че втората част вече няма как чисто като физика да подобри нещата. Казахте за вдигането на класата. Вече работите със сигурност от тази гледна точка. Имате ли набелязаните футболисти? Имаме набелязани позиции, от които има нужда отбора да засилим нещата като качество и конкуренция. Зимата не е най-добрият период, но именно затова ни избързваме с нещата, за да може да вземем точно и правилния човек. Знаете, че при нас първо, за да може да привлечем някой, трябва да се разделим, тъй като бюджетът ни е доста така запълнен, да го кажем в момента. Затова, че сега предстои първият етап, който е по-неприятен, раздяла с състезатели. Оттам вече да освободим свободен бюджет за заплати, за да може и спрямо това, което освободим, вече да търсим нужните попълнения. С Лукас Мартинс официално се разделихте. В следващите дни може ли да очакваме така раздял официално с другите футболисти? Какво е вашето желание или по-скоро преди началото на подготовката? Не. По най-бързия начин трябва да се случат нещата, защото ние трябва да имаме време все пак да направим точно и правилен избор за новите попълнения. Благодаря.